Днес замерваме качеството на въздуха в едно домакинство, което се отоплява на пелети с този котел, който е енергиен клас А+, отговаря на екодизайн директивата, 13 кВт е и с коефициент на полезно действие 87,5%. Той е вързан към радиатори, също така осигурява и топла вода за домакинството. Като не е единствената форма на отопление, може да се отопляват и с електричество. Котелът не беше ползван от предния ден, за да бъде чист въздуха, да може да замерим фоновото замърсяване. Температурата беше нормална за живеене. Когато дойдохме, беше включена електрическата система и преминахме към отопление на пелетната система. Това е камината на пелети. Готова е за работа. Тук е горивната камера, където идват пелетите. Се случва горенето под контролирано количество въздух. Изчистено и готово за старта. Печката вече стартира. Вижда се маничко дим. Виждате как пламъка може би се вижда как е много светъл и бял, т.е. стартираме с доста висока температура, което означава и по-малко замърсяване. Процесът на разпалване вече приключи. Вече сме в процеса на така наречената стабилизация, когато вече температурата е по-висока. Имаме по-добро горене, което се вижда определено и след малко, даже всъщност току-що, камината навлезе в оптималния си режим на работа. Камината е настроена да вдигне температура 65 градуса, започна от 25 преди да бъде запалена и сега постепенно качва и ще работи постоянно, докато не вдигне 65, след което ще се изключи сама и когато падне температурата ще се включи отново и така ще поддържа автоматично настроената 65 градуса температура. Днес използваме български пелети от иголистен материал без кора от висок клас N+, А1 стандарт. Важно е да се ползват висок клас пелети, за да извличаме максимално енергия от горивото и да замърсяваме минимално в помещението и във въздуха извън къщата. Също така много често, ако се използват по-ниско качествени пелети, има проблеми с уредите, блокират, трябва да се почистват по-често и както семейството, което мерим при него, ни каза, когато са пробвали с по-ниско качествени пелети и са имали проблеми, е било необходимо да бъде сервизиран уреда. Вече измерваме малко повече около час. До сега това, което виждаме, е, че има повишаване на замърсяването в дома, но е значително по-малко от това с печките на дърва, които до сега сме измервали. Една от вероятните причини уредите за отопление на пелети да отделят по-малко замърсители в домакинствата спрямо тези на дърва е това, че те се зареждат автоматично и няма отваряне на вратичките, както е при зареждането на дървата, когато видяхме, че се отделя значително количество фини прахови частици в дома. Тази система е закупена от домакинството, при което мерим, но е добре да знаете, че в редица общини в България в момента текат програми и ако се отоплявате на стар уред на твърдо гориво, може да го замените с печка на пелети, котле на пелети или пък други форми на отопление, като климатици, централно отопление и други. На двете графики представяме резултатите от измерването, като на горната може да видите данните за ултрафинни частици, които измерихме с Питрак, а на долната за ФПЧ 2,5 и 10, които измерихме с Дъстрака. Това, което виждаме е, че след запалването има едно качване на стойността на ултрафинните частици, след това върви горе-долу равномерно. Имаме един пик, който е свързан с подгряване на храна от домакинството. Правиха си обяда и леко загоря и вероятно заради това скочиха, няма друго обяснение. Иначе като цяло ултрафините частици са под стойностите, които Световната здравна организация намира за високи, 24-часовите стойности, а иначе има и средночасови, които са 10 000 и виждаме, че сме някъде около тях. Тоест по отношение на ултрафини частици няма чак такова голямо замърсяване от пелетите. Не е така обаче по отношение на ФПЧ 2,5 и на ФПЧ 10,
където виждаме препоръките за норми за 24-часови стойности за ФПЧ 2,5 на Световната здравна организация, а тук са на ФПЧ 10, виждате, че те са над тях. И може да заключим, че в сравнение с другите уреди, които мерихме, пелетните печки отделят по-малко замърсяване, но въпреки това домакинството живее в нездравословна среда.